Здравейте, казвам се Стефан Николски от България. Хобито ми е пчеларство. От 2012 година съм с диагноза Паркинсон. Живота му се обръща на 180 градуса. Имало моменти, в които не ти се живее. Как се чувствах преди операцията ли? Дискомфортно. Мечтите са след операцията да изживея пропуснатите моменти със семейството си. Това лечение ми позволява повече време да бъда с